Казвам се Марчела Георгиева, CEO и кофаундър съм на Capto. Като Capto е организация, която подпомага компании в България и в чужбина да автоматизират механични процеси, които отнемат много време, с идеята да могат бизнеса да се фокусират върху развитие и иновации. Има ли желание бизнеса в България да се автоматизира? Идвайки от България, изкарвайки около 11 години извън България, първоначалната ми идея беше, че няма такава готовност, но започвайки да работя с български клиенти, осъзнах, че всъщност индустрията и въобще пазара наистина е на ниво, в което активно търси и има нужда от автоматизация. Да. Така че да, силно да, което съответно за нас е изключително голям, много позитивна изненада и съответно довежда до много партньорства с нови клиенти, което е, да, което е страхотно. Кои сектори са най-много бързат да се автоматизират процесите, които са изостанали, може би, до момента? Специално в България логистиката е определено индустрия, която в момента, поне от нашия опит, се фокусира много, много активно върху иновация. Също така финансовия сектор също се засилва повече и повече в тази насока. Но да, финансите и логистиката са определено там, където поне от нашия опит виждаме най-много нужда и интерес. Какви планове предлагате? Правите еднократен проект за автоматизация или имате автоматизация и поддръжка на това, което сте им предоставили като софтуер, предполагам? Да, решенията ни са изцяло от А до Я, т.е. подпомагаме с изграждането на първоначалната автоматизация, след това поддържането и след време обновяване или допълване на процеса, който сме автоматизирали. Така че решението е изцяло от началото до буквално до завинаги, до когато автоматизацията бъде нужна от клиента. Какви са тенденциите при автоматизацията? Интересен въпрос. Все повече финансовите процеси са тези, които наистина биват най-големите претенденти за автоматизация, но също така и оперативните процеси също са доста интересни от към автоматизация. Там е фокуса на компаниите, понеже там това са процесите, които съответно са свързани с най-много време, което се изразходва от служителите и където съответно е най-голямата възвръщаемост. Изкуственият интелект как присъства в автоматизацията? До голяма степен ни помага, до голяма степен улеснява процеса и го прави възможен, особено в случаи, в които компаниите имат нужда от интегриран AI, така че е част от ежедневната ни работа и наистина прави много неща възможни, които преди време не бяха такива. А те предпочитат да си имат собствен AI и съответно софтуер, който ви им давате на място в собствените системи или да ги ползват тези услуги дистанционно, облачен принцип или както им предлагате? Ами, хубавото на това, което ние разработваме, че всъщност няма отделен софтуер, т.е. не обременяваме компаниите с поредния софтуер, който трябва да закупят. Това, което предлагаме всъщност е... Да, и единственото, което е необходимо е просто облачно пространство, на което да хостнем решенията, които ние изграждаме. Вие предоставяте облак или разчитате на вътрешен облак? Това ние предлагаме, но зависи от компанията, в някои от тях предпочита да използват свой собствен поради сигурност и просто преференция. А какви са предизвикателствата за сигурността на автоматизираните процеси? Да, много хубав въпрос. Хубавото на това, което ние правим е, че всъщност всичко, в което ние работим е всъщност част от така наречения environment на компанията. Така че ако те са, понеже няма използване на чужди софтуери, сигурността е изключително огромна. И в момента сме достигнали ниво, в което нямаме никакъв външен партньор. Т.е. всичко, което изграждаме ние е част и IP на Capto. И съответно за облачното пространство
повечето случаи работим с това на компанията, така че те, ако са се чувстват комфортно с техния собствен облак, сигурността е изключително висока. Вие не сте за първа година на българския пазар, нали така? Работите от поне 5-6? Три години само. Три. Добре, само, каква е разликата в средствата, които компаниите, според вашите наблюдения, са склонни да отделят за киберсигурност, защита на мрежите и системите си тази година спрямо предишната? Да, ами... Как са се увеличили или понижили сумите, които са склонни да отделят? Нямаме конкретни наблюдения, понеже това са информации, които са строго скрити в самите компании, т.е. на информация, които ние имаме достъп. Но определено виждаме, че от към интерес за автоматизация и интерес към въпроси, свързани с сигурност, определено интересът е много по-завишен от миналата година. От към цифри не мога да коментирам, но определено интересът завишава се повече и повече и компаниите определено виждат необходимостта и това, че наистина започвайки с един малък процес, който бива първоначално автоматизиран, виждаме все по-често компаниите да се вършат за повече и повече и повече автоматизации, което само подсилва идеята, че наистина когато компанията види, че решението работи, те искат се повече и повече да автоматизират операциите си. И да, интерес определено се завишава и от към автоматизация, и от към сигурност. И от към инвестиция? И от към инвестиция, да.